Здравейте, приятели! Днес ще си говорим за евтините обиди, фалшивата лоялност и тихите наблюдатели. Знаете ли кое е най-жалкото нещо при евтините обиди? Че те никога не описват този, към когото са отправени. Те са чист автопортрет на този, който ги изказва. Има един специфичен тип поведение, което всъщност е още по-грозно от самата обида. Когато някой пред очите на уж близък човек си позволи да те обижда и атакува, а този човек всъщност стои безучастно, това не е просто липса на реакция. Те са евтини. Действията показват всъщност кои са. Добротата ми не е безкрайна. Със сигурност не е за хора, които не знаят как да я ценят. Се включва жлъчката на убиите, защото това е единственото оръжие да уязвиш някой. Жлъчката на убиите е агресията на слабия. Обидата може да нарани някой, който всъщност се съмнява в себе си и търси одобрение от околните. Фалшиво лоялният човек е с теб само докато има полза. Най-ясният тест за лоялност е когато не някой ти се кълне в приятелство, трябва да те защити в твое отсъствие или пред трети лица. Човек, който мълчи докато друг те обижда, не запазва просто неутралитет. Той просто избира страна. Фалшивата лоялност обича манипулацията. Често взима нещо малко истинско, пакова го в измислици и го пуска срещу теб, за да оправдае собственото си предателство. Тя е евтина декорация за незрели хора. Фалшивата лоялност е просто чистка. Тя освобождава място за хората, които наистина имат гръбнак да стоят до нас. Тихите наблюдатели са наблюдатели на собственото си безсилие. Най-великото нещо на личните граници е, че превръщат шумните критици в тихи зрители. Зрители, които си купуват билет за публиката. А от публиката се гледа само в една посока. Нагоре към сцена.